Здравей! Днес ще си говорим на една много любима моя тема – мъжки и женски хормони и автоимунни заболявания при жените. Както знаеш, и мъжете, и жените имаме и мъжка, и женска енергия, също така мъжки и женски хормони, просто са в различни пропорции. Ако един мъж е здрав, той има повече мъжки хормони и по-малко женски. Ако една жена е здрава, би трябвало да има повече женски хормони и по-малко мъжки като пропорции. Това, което се случва, е жените имат много повече мъжка енергия в годините, която води до изтощение и до система, която в някакъв момент не може да компенсира всичките хормони на стреса, които тялото е произвело. Всичко това, което казвам, не е медицински съвет, но ме изслушай внимателно и виж дали нещо резонира като информация с теб и твоя живот. Какво имам предвид? Когато сме деца, до някъде 18 годишна възраст, понеже имаме родители, които се грижат за нас, обикновено като жени, имаме много по-малко отговорности и сме развили по-скоро женската си енергия, която е креативна, свободолюбива, хаотична. Също така нямаме чак толкова дисциплина. След това, като възрастни хора, студентски години или още преди това, според зависи как се е развил живота ти, трябва да развием мъжката си енергия, което е структура, дисциплина, отговорност и така нататък. Какво се случва обаче? В повечето случаи този втори етап става много изявен при много жени, защото веднъж те трябва да отидат на работа, след това трябва да се приберат и да поемат всички отговорности в къщата и освен това да поемат и отговорността за децата, което означава, че вместо да са с техния естествен цикъл на енергия, който е за жените 28-дневен, т.е. 2 седмици, имат супер много енергия, могат да се справят с абсолютно всичко и следващите 2 седмици трябва да забавят цялото темпо и да не правят толкова неща, но разбира се, в днешно време това не е възможно за много от нас. Затова те трябва да компенсират тази по-малка енергия в 2 седмици преди цикъл и по време на цикъл с източник, който за нас е доста не щадящ. И това са надбъбречните жлези и хормоните на стреса, кортизол, адреналин или в много случаи много кофеин. Когато това се случва с години наред, тялото има, разбира се, компенсаторни механизми и в началото не забелязваме толкова много, просто сме малко повече уморени, трябват ни малко повече кафета, косата може би леко започва да пада повече, започваме да имаме проблеми с щитовидната жлеза при някой от нас, цикъл започва да става нередовен и така сигнал след сигнал, след сигнал, след сигнал се натрупват в годините, но ние продължаваме, защото няма кой и няма как. И някъде около 40 годишна възраст, може и по-рано, пак зависи как живеете, имате някакъв тип автоимунно заболяване. Това, което може да направите независимо колко са сериозни нещата, ако взимате лекарства, разбира се, продължайте да взимате лекарствата, които взимате. За всичко, което давам като съвети, консултирайте се с лекар, но това, което аз съм направила в собствения си живот, започнах да създавам малки такива оазисни периоди, които знам, че ще съм напълно в женската си енергия, без да имам чувство за вина. Това може да е спане след обяд, без чувство за вина, или по-дълъг душ, или вана, ако имате вана, късметлийки, аз нямам още. Или
креативна работа, защото когато сте креативни, вие не сте продуктивни. А типично за мъжката енергия е, че трябва да има продуктивност и не може просто да правиш нещо така за удоволствието от правенето на нещо, да нарисуваш една картина. Така че трябва да си спомните какви са били хобитата ви, когато бяхте деца, какво ви е радвало и да намерите време в седмицата, не ви говоря в месеца или в годината, в седмицата, да си направите среща със себе си, за да засилите тази женска енергия. Ще видите с времето хормоните също ще почнат да се регулират, защото в крайна сметка сигналите, които даваме на тялото, те са или са чрез мислите ни. Примерно, ако сега си мисля за нещо тъжно, аз мога да почна да плача. Тоест, това означава, че съм си дала сигнал на тялото да реагира по някакъв начин. Чрез храната, която ядем, правила съм достатъчно видеа на тази тема, да знаеш как да се храниш. И чрез енергията, която имаме. Дали сме нон-стоп бързаме, нон-стоп сме под стрес, как дишаме дори, дава сигнал на тялото. Ако дишате само в горната част и е много плитко и не дишате с диафрагмата си, то давате също сигнали на тялото, че всичко е паника и стрес. И в момента, в който е паника и стрес, означава, че не може да се регенерира и означава, че не може да е спокойно, означава, че не може да имате и редовен цикъл. Защото в крайна сметка цикъл на жената идва, за да има тя евентуално деца. А ако давате сигнали на тялото, че сте под постоянен стрес, то това означава, че средата не е благоприятна за деца, което означава, че цикълът ви ще е една от жертвите на тялото. Или косата, или знаете, всичко, което следва от автоимунни заболявания. Напишете ми някакви въпроси, ако се сещате. Също нещо друго важно е разликата между мъжете и жените, че мъжете имат 24-часов цикъл, т.е. сутринта кортизола, тестостерона са високи и в продължението на деня те намалят. При жените е 28-дневен цикъл. Първите 2 седмици са с повече енергия до момента на овулация. Тогава сте много по-социални, мислите много по-ясно. Можете повечето задачи тогава да ги сложите, ако имате такава възможност. И вторите 2 седмици са седмиците на релаксация, на много по-малко енергия. Затова и на подсъзнателно ниво сте и много по-раздразнителни, защото тялото има нужда да забави темпото, за да може да дойде цикъла и всичко следващо. Пишете ми, ако имате коментари, и до следващия път.